Често задавани въпроси за EDIAC Mini. Софтуера на български език ли е? Има вграден преводач, който превежда конкретното меню, в което сте влезли. С доживотни актуализации ли е и има ли нужда от някаква годишна такса? Диагностиката на всички системни функции е напълно безплатна и няма годишни такси. Има ли ресет функции и безплатни ли са? Има включени две сервизни функции – с анулиране и рестартиране на сервизни интервали и лампа за маслото. Те са активни 12 месеца, като след това може да си изберете дали да си ги заплатите или да използвате отново, или да изберете други две от общо 16 налични сервизни функции. Как се изтегля софтуера и при смяна на телефона, трудна ли е инсталацията отново? Софтуера се изтегля от Google Play или App Store и първоначално трябва да си направите регистрация. При смяна на смартфон просто отново изтегляте софтуера и влизате в профил, който вече сте си направили. След това всичко се актуализира лесно и бързо. Препоръчка, не забравяйте да използвате промокод YouTube5 за 5% отстъпка и харесайте това видео, ако е било полезно.